стресна в некой. Мисъл, драгът е труден. Уоу! Мале! Лекота не ми гръмна двигателя само. Защото нямам следваща скорост и готово. И така, хора, значи много добре, имам за Windows Tint, който не ми трябва. И така. Сега тук е едно малко рейсче на града. Ще ми дойде ми добрия. И се трепам с Ford Focus, който ми фокусира движенията. И направо ме преба. Трябва да гледам да не ми гръмне двигателя. Да знаете, тук не дигат много големи скорости, освен ако не е на драг. Мисъл за сега. Иначе се печелят доста яки коли за протокола. Има Pontiac, има Mustang. Ще видите по-нататък. Минаваме през преките пътища. Не съм загубил форма, бе, човек. При условието, че не съм играл на НФС от 2 години. Говоря на компютъра. А то си е друго яче на компютъра. Още малко. И добре, след малко се връщам, хора. Не, всъщност първо ще приключа рейса. Ох, този завой е гаден. Добре, хора, след малко се връщам.